Здравейте, приятели! Днес съм ви подготвила един много силно изчистващ ритуал, в който съм съчетала определени псалми и молитви. Ще работим през християнския егрегор. Ритуалът е много силен, много мощен, изпробване дълги години. Работя с тези псалми и виждам, че дават много хубав резултат. И за това реших да го споделя и с вас. Много отдавна не съм снимала видео, имам много подготвени ритуали за вас и се надявам в най-скоро време да заснема колкото се може повече. Благодаря на всички за подкрепата, благодаря на всички, които ми пишат и за обратната връзка от ритуалите. Благодаря! Ако вие имате интерес към церемониална магия, ако желаете да изучавате различни псалми, може да се запишете в школа Валкирия. Там изучаваме различни ритуали с псалми. Също така в курса Вишмак и Целител 2 има цял урок с различни псалми за всички ситуации. Аз повечето съм ги изпробвала и наистина имат уникални резултати. Така че, ако решите, заповядайте в школата на моята прекрасна учителка Веда Морана Одина. И сега започваме ритуала. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости ни дълговете ни, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но ни избави от лукавия, защото Твое е царството и силата и славата вовеки. Амин. Който живее под покрива на Всевишния, той обитава под сянката на Всемогъщия и казва Господу: Ти си мое прибежище, защита моя, Бог мой, комуто се уповавам. Той ще те избави от примка на овец, от изтребителна пораза. С перата си ще те осени и под крилете му ще бъдеш на безопасно. Щит и ограда е неговата истина. Няма да се оплашиш от ужасите нощем, от стрелата, която лети денем, от ходещата в тъмата язва, от заразата, която опустошава по пладне. До тебе ще паднат 1000 и 10 000 те подясно, но до тебе няма да се приближи. Само ще гледаш с очите си и ще виждаш отплатата на нечестивците, защото ти каза: Господ е мое упование. Всевишния си избрал за твое прибежище. Зло няма да ти се случи и язва няма да се приближи до твоето жилище, защото ще заповяда на ангелите си за тебе, да те опазват във всички твои пътища. Ще те понесат на ръце, да не се спънеш о камък с ногата си, а спида и Василиск ще настъпиш, лъв и змей ще тъпчиш, задето той ме възлюби. Ще го избавя, ще го защитя, защото позна името ми. Ще повика към мене и ще го чуя. С него съм в скърби. Ще го избавя и ще го прославя. Ще го наситя с дълги дни и ще му явя моето спасение. Послушай, Боже, моите вопли, чуй молитвата ми. От край земя викам към Тебе с тъга на сърце. Възведи ме на скала, за мен непристъпна, защото Ти си мое прибежище. Ти си крепка защита против врага. Нека живея вечно в Твоето жилище и да си почивам под слона на Твоите криле, защото Ти, Боже, чу моите обещания и ми даде за наследия уния, които се боят от Твоето име. Притури още дни към дните на царя, годините му продължи от рода в род, да пребъде той вечно пред Бога. Заповядай на милостта и истината да го пазят. И аз, изпълнявайки всекидневно моите обещания, ще възпявам Твоето име до века.
Радостно пейте на Бога, нашата твърдиня. Възклицавайте към Бога Яковов. Вземете псалом, дайте тимпан, сладкоглусна гусла с псалтир. Тръбете с тръба в новомесечие, в определеното време, в деня на нашия празник, защото това е закон на Израиля. Наредби на Бога Яковов. Той установи това като свидетелство за Йосифа, когато той я излезе из египетската земя, дето чу звуци от език, който той не знаеше. Аз снех товара от раменете му и освободих ръцете му от кошниците. В утеснението си ти ме повика и аз те избавих и сред гръма те чух, при водите на мерива те изпитах. Слушай, народе мой, и аз ще ти свидетелствам. О, да беше ме послушал Израилю, да нямаш други бог и да не се покланяш на друг земен бог. Аз съм Господ, Бог твой, който те изведе из египетската земя. Отвори устата си и аз ще ги изпълня. Но моя народ не слушаше гласа ми и Израил ми се не покоряваше. Затова аз ги оставих на техните упорити сърца. Нека ходят по своите помисли. О, да беше ме послушал моя народ и Израил да ходеше в моите пътища. Щях веднага да смиря тяхните врагове и да обърна ръката си против техните потисници. Уния, които мразят Господа, щяха да им се подмилкват, а тяхното добруване би се продължило завинаги. Щях да ги храня с тлъста пшеница и щях да ги насищам с мед от скала. Господи Боже наш, Вседържителю и всесилни лекарю на душите и телата, и твърдиню на всички, които на Тебе се надяват. На Тебе се молим и от Тебе просим. Премахни от Твоя раб, кажете вашето име, всяко дяволско влияние, всяко сатанинско помрачение и нападение, всяка лукава хитрост и вреда. Обезвреди всяко зловредно влияние на завистливи и злобни човеци, причинено от лош поглед или злокобна мисъл и пожелание. Сам ти, човеколюбиви владико, простри властната си десница и опълчи високата си мишца срещу всяко коварство и посети това създание с Твоето милосърдие, като му изпратиш мирен, силен и верен ангел-пазител на душата и тялото, за да го предпазва занапред от всяка злокобна вреда и уроки, да запазен от Тебе да бъде този Твой раб. Кажете вашето име. Здрав и невредим срещу всяко коварно нападение на сатаната и с благодарност да казва: Господ ми е помощник и няма да се оплаша. Какво ще ми стори човек? И още: няма да се оплаша от злото, защото Ти, Господи, си с мене. О, Господи Боже наш, съжали Твоето създание и избави Твоя раб, кажете вашето име, от всяко зло, от всяка вреда, от изпитание, от огън и от всичко, що причинява уроки. По молитвите на преблагославната и славна владичица наша Богородица и всякога Дева Мария, по застъпничеството на светловидните ангели и по молитвите на всички светии. Амин. Боже вечни, който си изкупил човешкия род от плена на дявола, избави раба си, кажете вашето име, от всяко въздействие на нечисти духове. Заповядай на злите и нечисти духове и демони да отстъпят от душата и тялото на Твоя раб, кажете вашето име, и да не останат, нито да се скрият в него. Нека бягат чрез светото Твое и на единородния Твой син и на животворящия Твой дух, име от създанието на ръцете Ти, та като се очисти от всяка дяволска злина, да заживее свято, праведно и благочестиво, удостоверявайки се с пречистите тайни на единородния Твой син и Бог наш, с когото си благословен и препрославен заедно с пресветия, благия и животворящ Твой дух.
Ти, който си запретил на всички нечисти духове и със силата на една дума си изгонил легиона, и яви се и сега чрез единородния Твой син върху създанието, което си сътворил по свой образ, и го изтръгни от притеснението на противника, да помилвано и очистено, да се пречисти към светото ти стадо и да се запази като одушевен храм на Светия Дух и на божествените и пречисти светини, по благодата, щедростите и човеколюбието на единородния Твой син, с когото си благословен, заедно с пресветия, благия и животворящ Твой Дух, сега, завинаги и во веки веков. Амин. Да възкръсне Бог и да се разпръснат неговите врагове. Нека бягат от лицето му всички, които го ненавиждат. Както изчезва димът, тъй и те да изчезнат. Както се топи восъка от огъня, тъй да погинат и бесовете пред лицето на уния, които обичат Бога, осеняват себе си с кръстотното знамение и във веселие говорят. Радвай се, пречестни и животворяще кръсте Господен, който прогонваш бесовете със силата на разпънатия на тебе наш Господ Исус Христос, който слезе в ада, унищожи силата на дявола и ни дарува своя честен кръст за прогонване на всеки враг и противник. О, пречисти и животворяща кръсте Господен, помагай ми със света Дева Богородица и с всички светии вовеки. Амин. Огради, Господи, мен и всички, които ме слушат, със силата на честния и животворящ Твой кръст и ме запази от всякакво зло. Амин. Огради ме, Господи, мен и всички, които ме слушат, със силата на честния и животворящ Твой кръст и ме запази от всякакво зло. Амин. Огради ме, Господи, мен и всички, които ме слушат, със силата на честния и животворящ Твой кръст и ни запази от всякакво зло. Амин. Облегчи, отпусни, прости, Боже, прегрешенията на мен и всички, които ни слушат, които сме извършили волно и неволно, с дума, с дело, съзнателно и несъзнателно, денем и нощем, с ум и помисъл. Всичко нас прости, като благ и човеколюбец. Облегчи, отпусни, прости, Боже, прегрешенията на мен и всички, които ме слушат, които сме извършили волно и неволно, с дума и с дело, съзнателно и несъзнателно, денем и нощем, с ум и с помисъл. Всичко нам прости, като благ и човеколюбец. Облегчи, отпусни, прости, Боже, моите прегрешения и на всички, които ме слушат, които сме извършили волно и неволно, с дума и с дело, съзнателно и несъзнателно, денем и нощем, с ум и с помисъл, всичко нам прости, като благ и човеколюбец. Това е ритуала за днес, приятели. Надявам се да ви хареса, да имате много добри резултати, в което съм сигурна. Гледайте го 7, 21 дена, 40 дни, може и всеки ден, защото премахва всевъзможен негатив, също така дава и много силна защита и изчиства дома от зли сили. Така че очаквам ви с обратна връзка за ритуала. Благодаря на всички за подкрепата. Може също така да ми пишете в коментарите, ако желаете някакъв определен ритуал на някаква тематика. Сега съм подготвила още ритуали, също така ритуали за членове, за хората на канала, които са членове. Съм подготвила различни ритуали, сега ще запиша няколко от тях и тези дни ще ги стартирам. Единия е за намиране на подходящ партньор, който също съм тествала върху хора, с които работя, и след него съм имала много добри резултати, като хората споделят, че си намерили правилния партньор, така че този ритуал реших да е за членове на канала.
Така че ако решите и вие имате нужда от да слушате такъв ритуал, може да ме подкрепите с членство и да имате достъп до този ритуал. Това е от мен. Бъдете здрави, щастливи, благословени и нека всичко най-хубаво все на вас да се случва. Чао, чао!